управляващи етажната собственост, алармират от години, че през 2022 година всички стари сгради, които нямат технически паспорти, трябва да се изготвят такива. Решението е част от общоевропейският регламент, който цели да покаже земетресоустойчивостта на сградният фонд в отделните страни. Въпреки това, в нито един град местната власт не прави разяснителни кампании по тази тема и се оказва, че Европа няма повече да ни чака. Лилия Чулакова, която е председател на Асоциацията на дружествата, управляващи етажната собственост, сега е на пряката ни телефонна линия за повече подробности. Добро утро, госпожо Чулакова. Ето. Кажете ни първо, имате ли идея на колко сгради в страната трябва да се извадят такива паспорти? Да, технически паспорти на сградите липсват на около 70 000 сгради на територията на Република България и те трябва да бъдат съставени до края на 2022 година. Срокът няма да бъде удължаван, това го съобщи най-официално заместник-министър Йовев. Всички хора трябва да се организират така, че да бъдат съставени тези технически документи на сградите, в които те са собственици на самостоятелни обекти. Добре утро от мен. Каква е процедурата и колко би струвало това? Процедурата не е лека. Процедурата е тежка и сложна, особено за сградите, които са от няколко входа. Тъй като технически паспорт се съставя на цяла сграда, а не на отделен вход. Необходимо е да се организира, проведе общо събрание първо на самия вход, да се уточни има ли някаква документация налична в общината, съхранявана още за строежа на сградата. Ако блока е от няколко входа, след това е необходимо да се организира и проведе съвместно общо събрание, на което да се уточни коя ще бъде фирмата, която ще състави този технически паспорт. И след това вече е самото така наречено събиране на пари. Хората не знаят каква е важността на този технически паспорт. Не знаят, защото не са информирани. Съгласно наредба 5 за техническите паспорти на строежи е задължително ежегодно кмета на общината да организира информационна кампания. Такава не е организирана на територията на нито една община в България. Освен това, считаме, че Асоциацията на дружествата, управляващи етажна собственост, счита, че е необходимо за целта да бъдат съставени методически указания, подобни на тези за програмата за саниране, за да може собствениците да се ориентират по-лесно, да им бъдат съставени документите, които те само трябва да попълнят в последствие, за да може и самото съставяне на паспорта за тях да бъде по-лесно. Добре, ако все пак типично по-български не го направим, знаете, често пъти няма единност между живеещите или пък се карат, какво следва? Следват санкции, разбира се. Това е налагане на глоба от кмета на общината. Кмета на общината също така има възможност да издаде заповед, в която служебно да назначи фирма, която да извърши техническото обследване на сградата и след това съответно да събере средствата, за да могат да бъдат върнати в бюджета на общината от собствениците по съдебен ред. Паспортизацията може да се извърши, ако блокът знае къде му е техническата документация. Всички знаем, особено панелните блокове, в какво състояние са. Какво се прави, ако няма такава и хората не знаят къде е? Трябва да бъде направено заснемане, което съответно ще настъпи още повече в процедурата. Към настоящия момент, по наше проучване, цените на
Съставянето само на техническия паспорт е между 3 и 8 лева. Това зависи от фирмата, която ще ангажирате. Цените варират зависимост от града, от социалния статус на хората, които живеят в него. И по наше проучване едно жилище с размери около 65-70 квадрата при средна цена на обследването от около 6 лева ще трябва да плати от порядъка на около 400 лева. Ако липсва каквато и да било документация, ако е необходимо да се направи и заснемане, това означава, че още повече ще оскъпи нещата. Добре, госпожо Чулакова, хората наясно ли са изобщо, че до година трябва да направят тази паспортизация на сградите, които нямат такива? Ами, по наше наблюдение те не са наясно. Не са наясно, защото липсва информационната кампания, липсва информираност към тях. И тъй като на този срок вече удължаван 4 пъти, може би те се надяват да бъде удължен за 5-ти пореден път, може би като причина COVID-епидемията. При условие, че властта е един вид абдикирала по този казус, къде могат да се информират хората? За съжаление, тук във Видин няма ваши представители, няма и фирма, която се занимава с професионалното домоуправителство. Ами да, в големите градове, в които има фирми, които предлагат услуга професионален домоуправител, хората могат да получат информация от тях, могат да използват и тяхните услуги, съответно за подготовка на документацията, която е необходима. В Видин няма такава фирма, поне не съм информирана да има такава фирма. Евентуално бихме могли Асоциацията на Дружеството управляващи етажна собственост да направим устна или писмена консултация на хората от Видин, които желаят да получат някаква информация по темата. Могат спокойно да ни пишат на имейла, който е обявен в сайта. Госпожо Чулакова, вие отдавна намекнахте за санкциите. Какви ще бъдат те, ако срока бъде пропуснат за техническите паспорти? Ще бъде ли много голяма санкцията? Виждаме сега в условия на пандемия, хората наистина нямат пари, срокът идва следващата година. Санкцията, която законът е предвидил, е 300 лева за сградата. Но санкцията не отменя в последствие съставянето на техническия паспорт. Тоест, ако бъдат санкционирани собствениците в сградата, това не означава, че след това няма задължение да създадат такъв технически паспорт на сграда. Каква е процедурата след санкцията, може би, ако тази санкция се наложи наново, се отдава някакъв срок за изпълнение или? Това зависи от кмета на общината, как точно ще процедира. Както споменах и преди малко, той има възможност да издаде заповед, с която служебно да назначи фирма, която да състави техническия паспорт, като това бъде платено от общината, а в последствие, за да се възбърнат тези пари в казната, съответно се издават изпълнителни листове на собствениците и от тези средства принудителни стопирани от тях. Такава е процедура. Се стигне до всичко това, а къде са кметовете в цялата тази ситуация? Какво би трябвало да направят общината, за да съдейства максимално тези жилищни блокове да не бъдат санкционирани? Разяснителната кампания, да обяснят важността на съставянето на техническия паспорт. Мен много ми харесват думите на представител на камерата на строителите, който каза, това е здравната книжка на блок. И това действително е така.
В това техническо досие е описано цялото състояние на блока, може да бъдат дадени предписания за това какво да се направи, за да му се удължи неговия живот. Може ли, госпожо Чулакова, във времето да се отложи срока, защото много от хората наистина не са информирани и тук, особено на регионално ниво, ние сме един от най-бедните краища в България, както е известно на всички. Хората са доста изненадани от това, което ще последва. Възможно е, разбира се, да бъде удължен срока, но аз пак ви казвам, че заместник министър Йовев, който е заместник министър в Министерството на регионалното развитие и благоустройство, преди около 10-на дена заяви най-официално в медиите, че този срок няма да бъде удължаван и по нормативната уредба срока за съставяне на тази техническа документация е 31.12.2022 година. Има и един такъв друг момент. Ние знаем, че много хора живеят в чужбина и тяхните жилища са необитаеми. Възможно ли е чрез пълномощно, да кажем, да се предостави на домоуправителя и той да ги представлява в цялата процедура? Разбира се, че е възможно. Дано тези хора, които отсъстват от страната за по-дълго време, да са оставили контакти, на които да могат те да се свържат с тях и съответно да улеснят процедурата. Не е проблем само хората, които са за дълготрайно в чужбина. Вие сам казахте преди малко, че финансовия статус на хората, които живеят в тези сгради, също е много важно обстоятелство. И това са пенсионери, социално слаби, които може би държавата трябва да по някакъв начин да бъдат подпомогнати. Ние също имаме доста въпросителни по изобщо цялата процедура за съставяне на техническите паспорти. Поради тази причина асоциацията изпрати писмено запитване към Министерството, към МРРБ става въпрос, както и до всички общински кметове, в които общини, асоциацията има членове, за съжаление, кметът на община Видин няма да получи, поне към настоящия момент, това писмо, за да може да ни бъде отговорено на въпросите. Те са тези, които дискутирахме, между другото, и с вас до сега. Благодарим ви много за този разговор, госпожо Чулакова. Наистина дадохте доста полезна информация. Ще следим какво ще се случва занапред по този казус. Да, защото времето просто е една година, но то минава бързо и явно общината трябва да се задейства в Видин специално. Така е наистина. След това ще се видим отново след рекламите. И аз ви благодаря.